Здравейте! Вие сте с Бъди красива. Знаете, ние правим смешки с цигани, роми и т.н. Днеска имаме... Здравейте! Ето я. Здравейте! Как се казваш? Циганин долен ферах. Како? Как си бъди с косата? Сега пак да казвам как будисах. Да. Сада се и с камера, защото ще щупя. Чакай, стана. Абе, се виждаме. Ейде се. Днеска будисах косата, като взех куцур. С куцура започваме. И църкаш в някой дупито. Куцура, ако искаш кафяв, и той в акото му. И той става кафяв. Ако искаш червено, с една червена боя минаваш и става. Ама ние в циганската махала нямаме такива бои и правим на кучетата от дупетата. Само такива черни кафяви. И така става косата. Добре. Ами как си махаш мустаците? Аз нямам мустацива. Добре. Как се изхранва твоето семейство? С парти. Какво парти? Парти там, мангизи. Добре. Дръж за малко. Аз такива глупости не мога да държа. Добре. Нашата циганка така се бодисва косата. Как си миеш зъбите в циганската махала? С опашката на кучетата. Ние ги даваме на един гюка и той употребва. Снощи ходих на гости от тях. Ходих там в циганската махала и се запознах с него. Имаше един Дилян снощи. Той пикаеш по време на това. Имаше много други луди. Мерджан, жената му се разведели. И Петър, един дебел, той станал жена. И те пихме едно кафенци и се тръгнах. Аз ме видях там, между другото. Добре. Знаеш ли какво е това беби? Той беби, то беби, циганско беби. То по-бетер от война. Добре. Познаваш ли Чичо си? Чичо, да, познавам. Чичото, знаеш каква коса има тук, и то с куцур го взема и го прави опаката и изобщо не се вижда той опа или другото опа, изобщо не се виждат. Това животно живо ли е? Живо, виж как мърда има косми, то като рангутан. Добре. Как си правиш прическата? Така дълго? Сега казах как кичури така. Ето си сока. Дай една цигара оттам. Нямаме цигара. Пиши. Аз така сака. Добре. Направи си една хубава прическа с това. Ще направя. Стой там, така държиш камерата. Сега. Опунцето, така бъркаш. Опа. И тук вземаш, така и малко мърдаш много камерата. Тук се постъргах аз. Правиш ти. Чакай са. Така. Той е циганка, мръсна, кожухска. Аз малко не мога. Добре. Аз така малко не мога по моят цъцо господин
патънка, той не може да произведе злато и сега аз малко не мога вече. Кои са твоите приятели? Циганската махала. Циганската махала имаме едно куци Боби, ама то сега го кръстаха лайно, защото много ака. Имаме една коза Пъцка. Та пък само Пъцка и ни кози имаме от нея Пръцка. Сега така да ли сте имена на нея? Добре. Добре. Пъцка, Пръскова, Пръсков. Той само Пъцка. Много лесно стана името. Добре, ами какви цветя береш от циганската махала? Какво цвета ни такава, она цвят е такъв като твоето такова нещо, какива цвета вземам аз. Добре. Ти какъв човек си? Странен долен. Аз не знам дори какво е автобус. Автобус, она като път питал на кой автобус, аз мисля, че вика за човек, там един човек сам до кръстата живее. Аз не знам нищо. Аз имам едно от село, деца казва нашата госпожа, там много тъпа. Как се казва? Как се казва, да е Перди. Перди какво значи? Перди, нашата госпожа за това Перди. Ама всяко име си има значение. Аз не знам какво значение, какво значение. Ама ви малко добре ли сте? Само викаш, май днес ще трябва да отидете при доктор Дудо. Вие трябва да отидете при доктор за зъбите. Знаеш ли как се казва доктора? Как? Зъболекар. Аз такова нещо не знам. Не при нас, той се казва къща. Добре. И сега, довиждане от предаването, бъди красива. Путки. Добре, довиждане.